го тук сега, пътуваме да вземем кола до Бирмингам с Желязко отиваме. Ще направим едно видео с стъпките, с как вземаме колата, какво трябва да се гледа и така и да го имаме като доказателство, нали, че сме купили колата. Да не е счупена, да каже, че яка тази кола не е мой. Да. Ей го, че яка Toyota кара. И аз ще вземам сега Toyota. Пътуваме. По-късно ще се пуснем за апдейт. Ето пътуваме. Караме за Бирмингам. Продължаваме тук, видяхме първата кола, не можахме да снимаме, ама ние взехме, защото беше много зле. 2017 Toyota Yaris. На снимките беше хубаво, всичко и беше наред. Ама на живо друго показах. Тук сме в Бирмингам, под един голям мост. И сега караме към следващата кола. Ако имахме хубави чистачки, може ще се вижда какво става. Ама е го Желязко. Ето тук съм аз. Чак, отиваме. Спираме на червено. Купуваме кола. Колата беше 3700 паунда. Като разбра, че няма да я взимам и вика, може да ви направя дискаунт. Вика, отворен съм за оферти. И сега ще видим другия чек. И той ако е отворен, може колите много да не са читави. Защото ако се държиш на цената, може би показва, нали, че колата ти е хубава и че не искаш да я даваш за по-малко. Ама ако нещо има и може да кажеш, сега тази колата е развалена, нали, ще сваля цена. Нали? Да. Какво се смееш, бе, Направи нов запис, бе. Защо? То не започна добре. Добре, вече, ако се държиш на цената, примерно и знаеш, че колата ти е хубава, ще свалиш ли? Няма да свалиш. А като знаеш, че е щупена, сваляш, нали? Това е нормално. Това беше свалил. Беше готов да сваля, вика, не е проблем вика да ви сваля, ама то ние видяхме вече, че не става. Желязко е срамежлив и той от срамежливите. Продължаваме видеото и тук сме се наяли вече. Всичко опустошихме, само кокали останаха. Желязко още хапва. Той не бърза, той бавничко. Да не се натоварва организма, нали така? А пак аз, като свиня набързо, натъпках се. Сега ще идем да проверим. Желязко иска да играе на казино и ще идем да провери, да си пробва късмета. Да избие колата. Сега ще покажем колата, дето купихме. Не ходихме на казино. Таман го спрях Желязко на време, че искаше да влиза в казиното, ама го спрях. Колата ето където купихме. Поставка купихме за колата, да слагам телефона. Ей тази кола купихме днеска.
Toyota. Чияка, чисто нов чияка. Тръгнете на югоизток. Ея колата. 3500 паунда. Добре. Ще ми направиш едно видео да държиш малко? Май, само да я запаля. Ей, запали! Толкова! О! Колата. Сега слагаме поставката и тръгваме, нали май? Да. Запазване е много.